става кога се престиш. Ще играем на чекен. Горе бокс да пръсне човайца му иска манта видеото за започте. Ако искате още видеа, слушайте лайк, се абонирайте. И доста блед. Чакам да зареди. Добре, натискам и окей. По средата. Зареди. Много яко зарежда играта. Като видео. Добре. Тук съм. Чакай да се усиля цветността, защото нищо не виждам. Искам да поле. Опа. Карта номер 1. Те стъпи реклами. Ако виждате, пишете ми в коментарите дали съм много добър на тая игра. Добре, мина го. Тест таймери на много ги мразя. Само да зареди картата и избухна нещо. What the fuck? Ой, как се силна. Добре, първа карта номер 1 не зарежда. Пак гръмна нещо. Ще влезем на тази карта. Ще идея малко бавно. Това аз мисля, че ще е бавно. Послайте за дълго или бавно. Ето. Тук ако махна той, чакай да го взема. Добре, това не го очаквах. Ако стана, ако махна и той. Добре. Аз тук ще се поработя. Нищо, тат. От другата стая. Само и тук да не спра видеото, ще си го преместя някъде долу. Така. Взимаме се. После крак. Така. И акато. Те зарадигат. Ръгачка и... не става. Моля, изгарям тея. Добре. Моля. Не става. Те очи добре. Аз мислех, че да не... Изпълна някакви... Те не могат да паднат ли, бе? Не могат ли да умрат тези пичове, бе? Лъпвам оръжието, взимам базуката и ще ги видя какво ще правят. Ти верно ли? И от базука ли са живи? Мула? Добре, ще тествам на състепната. Сте заради.
Хиромрайн. Падаме тук. Само... Абе! Какво направи, бе? Де отидох за рисуване, бе? Ни! Добре. Чудесно. Умрях. Се опитвам да ги взема и да ги закарам под картата с мен нещо. Добре. Две котки и три котки. Ти дойдат ли? Ти са те с котки, бе. Така, като бие и то скоро ми да отслужи. Ай, си едно съм добил. Това беше видеото.